Детето ти не е невъзпитано, нито мързеливо. Когато детето ти те игнорира, не те слуша или изглежда самързеливо, това може да не е лошо поведение. Може да е знак, че е претоварено. И ако реагираш с натиск, само ще влошиш ситуацията. Много родители си мислят, то просто не иска, но истината е различна. В много случаи детето не отказва, то не може. В това видео ще ти покажа защо детето изглежда непослушно, какво реално стои зад това и как да възстановиш връзката. Претоварване от стимули. Днешните деца живеят в свят на постоянен шум. Екрани, звуци, информация. Мозъкът им няма време да диша. Резултатът – раздразнение, отказ, игнориране. Не защото не искат, а защото са пренаситени. Липса на сън. Липсата на сън променя поведението повече, отколкото мислим. Умореното дете не е спокойно дете. То е раздразнително, импулсивно, трудно за управление. Понякога лошото поведение е просто умора. Прекалено много команди. Облечи се. Побързай. Остави това. Направи онова. Звучи познато. Когато детето получава твърде много инструкции, мозъкът му блокира. И вместо да реагира, просто спира да слуша. Висок кортизол. Когато детето е под постоянен стрес, тялото му произвежда повече кортизол. Това е хормонът на напрежението и той води до избухвания, отказ, затваряне. Детето не се бунтува, то се защитава.